Дали ще има парламентарно мнозинство, решават депутатите, които бяха избрани на последните избори на 11 юли. Дали ще има правителство, също зависи от тях, защото ние сме парламентарна република. Моята лична прогноза е по-скоро да има правителство, независимо от това колко дълго ще продължи и каква ще бъде политическата му перспектива. Дали ще има стабилна подкрепа в парламента. Но не е изключено и другия вариант да се стигне до нови предсрочни парламентарни избори или пък до някакво междинно правителство, подкрепено от президента, с негово участие, с негово посредничество. Вариантите са много. Нали? Такава ситуация в България не е имало през последните 30 години. Нали? Това не е класическа политическа криза. Тук става въпрос за едни по-дълбоки процеси, които в момента върват в обществото ни. Вижте, в България имаше промяна на правителство. Значи от месец май до днес в България си има нормално правителство, което е по-различно като състав, като ориентация от това, което беше от 2017 до май 2021 година. Но позицията спрямо Република Македония не е променена, така че този въпрос сам по себе си е несъстоятелен и няма да има по-различен отговор от това, което е сега. Не знам дали си спомните, но първото изявление на българския външен министър, служебния, Светлан Стоев, беше, че българската позиция по отношение на Македония е много ясна и категорична. И тя е продиктувана от декларацията на Българското народно събрание от 2019 година. Надявам се, както аз лично, така и цялата българска държава, това да се случи час по-скоро. Но това абсолютно и на 100% зависи изцяло от властите в Македония. Нещата са в ръцете на македонското правителство, на македонския политически елит, независимо дали са в опозиция или са част от управлението. Вижте, между двете страни има въпроси, които не търпят отлагане. Само едно нещо ще посоча. Договорът от 2017 не се изпълнява по нито една точка. Много често се говори за смесената историческа комисия, както е популярно да се казва. Но не е само това нещо. Погледнете данните от икономическите взаимоотношения. Те не се помръднали, дори бих казал леко върват надолу от времето, когато в Македония бе на власт правителството и кабинета на Никола Груевски. Погледнете инфраструктурата. Каква е промяната на инфраструктурата между Скопие и македонската граница? Единственото нещо, че от една година е разорано. И ако преди се пътуваше за 2 часа от границата до Скопие, в момента ви трябват 3 часа. Защото вие имате чувството, че пътувате по офроуд някакво изпълнение. Това са проблемите. От българска страна, дали сегашното, служебното, предишното или бъдещето, Македония има пълна подкрепа за започването на преговори. Но за един танц са необходими двама. Така че каквото решат властите и политиците в Скопие, колкото по-бързо започнат да изпълняват споразуменията, толкова по-бързо ще започне и самото реализиране на процеса по присъединяването. Вижте, Македония няма посланик в София. Македония няма посланик, но в преговорите си изпраща хора, които са дълбоко свързани
дълбоко свързани с сили, които не желаят нормални отношения между България и Македония. Това са фактите. Тук не е необходимо да бъдете Нострадамус или да бъдете част от Нобеловия комитет, за да разкриете тайната. Има нежелание. Аз искрено, ама наистина искрено, съжалявам и ми е мъчно за съдбата на македонските граждани, които не заслужават този живот и този тормоз. Само така наречените патриоти, защото политически патриот е онзи, който нищо не защитава. Защото патриотизма, то е всекидневието. Те защитават нещо, което никой не иска да им отнеме. Никой в България не се вълнува от това как македонските граждани се самоопределят. Дали са македонци, дали говорят македонски език, дали са част от македонската нация. Това никой не го оспорва. Нещо повече, това е казано 1 милион пъти в присъствието както на бившия външен министър, така и на сегашния бояр Османи, така на премиера, така и на лидерите на опозицията. Така че тази мантра, този патриотизъм е нужен очевидно да прикрива други цели в Македония, извън тази манипулация на македонското общество. Това е класически пример за езика на омразата. Когато вие от сутрин до вечер институционално манипулирате собственото си общество и граждани и им казвате, че някой не им признава или иска да им отнеме идентичността, това е нормална човешка реакция хората да изразяват някаква съпротива. Но това е плод на една манипулация. Защо го правят? Това е въпрос, на който македонските граждани мислят, че със всеки изминал ден ще започват да си дават отговор. А тези, които се чувстват по по-различен начин, както вие казахте, на модерната нация, това е изконно тяхно право. Как вие искате, някой да ви признава това ваше право, но вие няма да признавате правото на вашите граждани, които се определят като българи или какъвто друг начин искат. Това не е европейско, то е човешко право. Така че как ще реагира България? Така как ще реагира и Франция. Бъдете сигурни, че когато някой посегне на тези права на българите, България няма да бъде сама. Значи, този филм от 19-та година, България да се посочва като някакъв библейски враг на Македония, той е приключил отдавна. Значи Македония иска да бъде част от това семейство, където е Македония. И когато се посяга на човешките права, на правата на човека, България няма да бъде единствената държава, която реагира. Мисля, че ще бъде по-страшно, когато ще започне да реагират в Париж, в Берлин, в Брюксел и на други места. А и в много страни от бивша Югославия. Мисля, че другата греда, която много сериозно ще се получи, е по време на сегашното председателство. Защото има държави от бивша Югославия, които окончателно са се разделили с югославската идея. И това не е нещо, което е обърнато към бъдещето. Това е едно много трагично минало.